Здравейте хора, това е първи епизод в Криореалност, това е моят Flower Forest и на Килан базата, която е там. Този епизод ще е информативен, ще се разхождаме. И да, значи това са моите тулове. Не са едни от най-хубавите. Да, бронята е Feather Falling 4, Protection 3, Protection 3, Torrents 2, Unbreaking 3 и Aqua Infinity 1. Значи за сега живя в тази гора, която аз създадох на ръка. Беше само горичка, стукнали цветя. Оправих я, изсякох я цялата и я превърнах на ето тази гора, която не е довършена още. Но има време. Не знам защо ми лагва. Малко ще намаля още малко чънковете. Това е моят честрон за сега. Нищо особено в честовете, не са подредени. Хаотично е навсякъде. Печките, които вече не използвам, защото имам смелтър. Тук имаш легло, което е преместено в новата ни база, която сигурно ще бъде готова в следващия епизод. Даже може да снимам как вършваме, как правим често рума. Да, всъщност пропуснах да покажа, ето тук имам ферми, които не използвам. Тук също. Това ми е енчантинга, някой остава вратата отворена. Ето това ми е мината. Тук са ми животните. Този енчантник е прословут направо. 3 пъти го зарява крипър. Тук даже може да се следи от третото заряване. Както с фирма, която не използвам също. За тази гора съм изсякал това всичкото. Тук имаше гора, която вече няма. Точно между очите беше. Така, ето ги животните. Не знам този заек какво прави тук. Не знам защо ми лагва като цяло. Не би трябвало да ми лаги. Чувам зомби някъде. Ауч. Откъде дойдох ти, Защо ми лаги толкова? Не знам защо ми лагва напоследък. Нищо интернетът ми само спреше ги с мене. Спира, пуска се. Се тая. Това беше първото дърво, което бях направил. Фонтан. И това е по Flower Forest. Сега преминем към следващата част насам. Тук имах снежен човек, който вече няма. Тук си правя площанките. Ето е новата база, която в момента зареждат чънковите там. Лад. Прави се. Там имам смелтър. Разбрах да го покажа. Няма да го показвам. Няма смисъл, всеки знае как изглежда смелтъра. Тук имам фирма като на Дидоди. Тук започнах нещо, което трябва да довърша, но ще е зад кадър. То си готово да е, но просто сградата трябва да оправя. Това дърво нарочно съм го оставил. Ето я следващата ни база. Точно вила. Нищо подобно. Както видяхте, както знаете по-точно в предния епизод на Кюман, който е качил сигурно, не знам. Мисля, че не го е качил още. Построихме ето тази кола, то целият епизод беше там в строението на колата и в чистене на пранк. Това е моста, който той се мъчи в предните епизоди да го прави. Това е общото ни място, което мязва само на градинка. Ето го пътя, който той прави. Неговите фермички. Малки. Там тук ще да оцелява първо, още си отказа.
и построи тази къща, която е много хубава, поне на мен ми хареса, отвътре особено. Отвътре обзавеждането е много добре, всичкото е преценило как да седи, честовете, всичко просто си е разпределено точно някак си. Напъхано е всичко на едно място, но седи много добре. Ето е тераската, ето е колата, която също е много хубава. Той даже е заградил, явно е играл, аз не съм. Да, има още една къща, ето там. Ама няма нищо в нея. Беше просто тия, защото не беше строил нищо. И искаше да построи нещо в епизода си. Това е рибарска къща. Всъщност мисля, че има нищо, често. Да, пак е тез. И пранка, който аз му бях направил, 12 така цветя. Зайци. Не знам защо са тук. И как са се озовали по дяволите. Там трябва да има още една къща. Ето я. Това е на новия играч Туист, който се премести. Тази кола първоначално ще бъде ето там, където е скелета. Където са двата скелета. Но предложих да направим още едно островче като това, което още не е готово, защото ни мяза на остров. Той е малко декорирал вътре. Вътре островчето, вътре не е декорирал нищо. Това е моето. Отвътре сигурно е тук някъде ще има стандови за полшенки. Тук също ще го измислим. По принцип колата е за полшенки. Ще е за полшенки. Той предложи. Първо обаче искахме да се направим Nether Hub, защото никой нямаше Nether Hub. И ние решихме да направим първи Nether Hub. Както знаете, сигурно го знаете, но все пак ще отида след малко да ви го покажа. Здравейте хора, отново. Съждавам за малко прекъсване. Отиваме в Недъра. Ето го Nether Hub, който строяхме преди един-два епизода в поредицата на Кюман. Аз довърших тунела, другия. Само пода остана. Тук трябваше да добавим букшелфове. Или там също. Ето как трябва да изглежда този тунел. Мен лично много ми харесва. Само дето тук липсват трапдорове. Оп. Ще го оправим, защото някой ще вземе да падне. Да. Малко ма плаш как ме гледа. Имаме ферма за глави на уидъри, която сигурно ще я покажа в следващия епизод. И да, това е всичко от мен.